Барманец, я увеличи малко. Сърси. Извинете, свободно ли е? Да, заповядайте. Ще бъда откровен с вас. Забелязах ви от другия край на бара и момиче като вас не бива да стои само. Братле, това е направо невъзможно. В смисъл, в единия момент да си в някакъв бар с някакво момиче и после следващия момент да сте у вас и да се натискате. Просто никакъв шанс това да се случи. Знаеш ли какво? Знаеш ли какво? 93,2 Радио Менгеме. Понякога пускаме и добри песни. Една бира, моля. Здравей, свободно ли е? Ами, ти стоиш до мен. Ще бъда откровен с теб. Видяхте в другия край на бара и честно казано, момиче като теб не трябва да седи само. Как ме забеляза от другия край на бара, като аз току-що седнах до теб? Мерси. Нека да почерпим. Не е нужно. Още една бира с дамата. Да, мамо. Не. Вижте, когато и няма нищо. Колко ще окрани да стой? Чихо. Заболя ли? Моля? Като падна от рая. Аз май ще тръгвам. Чакай! Цял живот се опитвам да постигна нещо в жалкото си съществуване. Майка ми и баща ми мрака в Афганистан. Тогава страдам от ужасяващите си комплекси за малоценност, породени от моя изключително нисък ръст. И може би не съществуващия ми пенис, това може да се дебатира. Виж, това, което се опитвам да кажа е, че усещам връзка с теб. Трябва да направим нещо въпроса. Искам... Просто искам да... Окей. м***то му. Трябва се развие между тия, обаче... Да. Ти се ли сметката между другото? Краси! Да.